Не, няма да бараш. Пак? Паткеш! Яма! Бах ти забит. Его и другото. Не че ти на видео. Ето го друго. Виж това малко. Къде отиде? Какво ма гъдно пак. Малко тук. Виж, патите. Гледай, бати кокошката. Кукушки. Абе, това е най-яко е сините. Давай, къде отиде? Ето. Пряка клева, е така. Виж го е това, бе. Паткеш! Ей, патке. Погледни ме, Патке, погледни. Това бобър какво прави? Чест. Разперете. Аз нямам погледни. О, виж, Ленчо! Виж като ви готов, виж, Ленчо! Шмискив да изпусна телефона. Я пак. Виж там малкото. Бобър голят. Бобър, искам да ревеш. Та що прави? Чеши се. Бах ти яко. Бах ти как залети гушата. Виж уния, де. Яш. Не се бой. Никой не те снима. Виж как се стропаля на купе. Яо тук. Ела при Виж, не са това. О, виж го това как яде. Бах ти страшно. Къвят. Ти не могат ли да изключава? Не могат. Ако мога да се изключа на главни. Не дразнете животните, бе. Няма да дразните животните. Аре, бе. Патицо.